Добро утро! Епизод номер 629 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров, а темата за тази сутрин е менеджерите, а не компаниите поемат рискове. Пак ще го повторя, защото може би така да звучи странно, но менеджерите, а не компаниите поемат рискове. Дори по новините може да чуете коя си компания, поели какъв си риск, няма такова нещо. Конкретен човек в тази компания поема риск. Компаниите не поемат рискове. Конкретните менеджери, които са достатъчно смели да поставят, ако щете дори на карта цялата си кариера, те поемат рискове. Това може да е собственик на компанията, може да е управител или който и да е, който разполага с определения бюджет, но няма такова нещо като абстрактната компания да поема рискове. И повечето хора ще се скрият под бюрата си тогава, когато трябва да поемат риск, който може да им коства самата работа или въобще цялата досегашна кариера, независимо дали в компанията или въобще, т.е. да се изложат с някакъв голям риск. И това естествено води същите тези хора да са заети с тривиални неща, с които трудно може да се сбърка. И какво се получава в резултат на това? С течение на времето това води до абсолютно лавинообразно нарастване на излишни процеси, процедури, излишни срещи и всякаква форма на неефективност. И така се получава един парадокс, при който хората са много заети, но в същото време не им стига времето. И това до голяма степен се дължи на склонността им да потъват в така наречената псевдозаетост. Те са, може нищо да не вършат съществено, но са заети и така се чувстват нужни в работата си. Ценни дори по-скоро. Работата им е важна, щом са заети, разнасят папки и тракат по лаптопите, значи са важни. Няма нищо подобно. За да се спре с псевдозаетостта, трябва да се случат някакви промени. Всъщност, това, когато това нещо е на лице, има много псевдозаетост, очевидно трябва да има някаква промяна. Промяната, по-скоро подобрение, съответното подобрение изисква промяна. И за реализирането на тези промени съответно трябват рискове. И отново, компаниите, пак да припомня, че не поемат рискове, само ограничен брой менеджери са склонни да поемат рискове, които да им костват работата. И ако всичко това, защо въобще е тема на този епизод? Нека дори в малко по-широк контекст да погледнем по принцип на предприемането на рискове и как това е свързано с работата, ако щете, и с клиентите дори. Всяка една компания успява да се развива в началото на създаването си, защото решава определен проблем за клиентите си. Има много близка връзка, много пряка форма на обратна връзка между това, което клиентите имат и като нужди и това, което реално компаниите предоставят. С годините обаче, с течение на времето и разрастването, интересът появява се една нова категория менеджери. Т.е. не са просто хора, които обслужват клиентите си, техните менеджери, появява се една трета категория, бюрократични менеджери, чието внимание се измества от това да решават проблемите на клиентите. Тяхното внимание към това да решават собственици проблеми вътре в компанията. Един от проблемите може да бъде, че знаят колко са некомпетентни и съответно създават псевдозаетост в различните звена, за да се чувстват заети, нужни и така нататък. И всъщност те решават някакъв вътрешен проблем, който, ако се погледне достатъчно дълбоко, може би ще ни отведе чак в детството им. Но това не е чак толкова важно, защото те поддържат статуквото, опоненти са на всяка една промяна в организацията, но за разлика от тях има менеджери, които искат да се случат, т.е. искат пряк контакт с клиентите, искат да направят живота на клиентите по-добър, което означава, че от време на време трябва да се предприемат определени рискове. Определени рискове, които са свързани с това не да се крият под бюрата си, когато трябва да бъдат по-директни, а да са готови да бъдат уволнени заради това, че казват и изискват вниманието на компанията да бъде върху клиентите, а не върху вътрешните бюрократични менеджери. С това ще завърша днешния подкаст. Може да си отговорите на въпроса в кой профил попадате. Дали вниманието ви е вътре в компанията или към клиентите. Да.
И на първо място вашето внимание е къде, а след това и менеджерите около вас. Ако вниманието е към разрешаване на вътрешните битки по-скоро, а не върху разрешаване на проблемите на клиентите, може би нещо трябва да се промени. Това беше за днес. Епизод 629. Хубав ден и до скоро!